Здравейте на всички, днес ще ви покажа как моя сървър. Ето го Warcraft. В момента няма никой. Хората влизат в 8. Ще спра клипа за малко, докато се логна. Така, здравейте пак. Логнах се. Ето го моя сървър. IP-то ще го има в описанието. Така правя евентите. Info, Trade, Shop Villager. Тук можете да си купите всякакви работи за диаманти, за емералдите, които фалям в евента. Тук инструменти. Ето. Сървъра е с Bedrock, нали, правите си хома с Bedrock. От тук може да си купите емералди 1000 лева за 64 емералда. Тук е джампа, съместото, фуд и екипа. Който снима клипове за сървъра, ще го направя ютубър. Сега имам два билдъра, един хелпър, един овнър и аз съм хостъра. Варп. Спринт евента. Ето го, който спечели, взима 4 стака емералда. Може и 4000 парички, както си иска той. Варп. Тук казиното 5 жетона. Значи 10 може да купиш за... Чакай малко да видя колко беше. Забравих. За 1000. Тук спечелиш, отвояваш си ги. Значи отвояваш си парите, които си изхарчил. Тъй. Тези жетоната за тази игра. Няма да покажа вътре. Добре, ще покажа. Значи. Ето ги. Разбъркани са. Може да не спечелите нищо. А може и яки ранкове. Или пък пари. Тази игра още не работи, ама с честване. Избирате си чест и вземате айтеми. Тази игра ще бъде за 2 жетона. Тези жетони ги фалям когато има евент. Евента е в 8. Тъй. XP-то. Ето така, убивайте си животни. Така отиваме на Warp. Survival.
Ето така ви телепортва. Така 100 купчета, 150 трябва да минете, за да чупите. И толкова някъде. Ето тук хората са направили някаква някакво място, ами ще ги изгрифат. Тъй. Друг варп да ви покажам. Пипито. Ето така са бийте. Да знаете, че още като дойдете тук е PvP. По-добре преди да дойдете си изящи лега, който ще фаля в евента. Варп Нетхър. Тук ви пуска. Аз не направих спам на Нетхъра. Не искам ви тук, който искате, правите, чупете. Дори някой е дошъл така да събира работи. Варп. Други май няма. Показах ви ги. Гласуването. Тук може, нали, ето, 5 така, купувате си от тези някое и си купувате една книга, значи който ранг ви дразни, обиждала, и аз не го знам, и пускате една книга тук. Аз ще я взема от честа после. И ще му махна ранка. Ако, разбира се, имате доказателство. Направо си пишете скайпа на книгата. И ще видим. После ще ми покажете доказателството, някаква снимка, нещо. Ето билдъра. Тук правихме тестове. Аз трябва да ги махна къщите, защото ще правя още един тест за билдър. Не знам кога ще бъде, ама скоро. Тъй. Имам яйце на дракон. Може да го спечелите, ако имате 10 000 лева. Или от евента да го спечелите. Аз ще фалям едно яйце на всеки евент. Това беше за днеска, приятели. Абонирайте се за мен. Нали казах, който иска, може да бъде ютубър. Ще направя варп ютубър. Забравихме фишинга, така да ловите риба.